И здравейте хора! Добре дошли в четвъртия епизод на Skyblock. Както виждате, зад мен има гигантска стена. Вече и тази стена е за това, спаунера на мобове и той работи повече отколкото мислехме. Да, и само един се е спаунал. Спаунват са зомбита, скелети, паяци, за сега това се е спаунало, крипъри още не са спаунвали. Добре, за малко ще паузирам клипа. Добре хора, пак съм тук, пак сме тук. То през тази ден сега няма да се спаунват. Мисля, човек, аз трябва да слизам да ям и какво сега това ли да остава за епизода? Отваряй, защото иначе ще падаш. Имаш ли саплинги в тебе? Преди само малко да се мръднем от тука и са наспамили 1 милион скелети, паяци и зомбита. Човек! Виж? И аз всъщност искам да вие какво си направил тук. Направих от голд нъгичи, голден ингот. Супер! Демек сега се самоубиваме само и имаме безкрайни. Не, ето, паралелище го взели. Мерси. Човек, ние така може да си правим златни мечове колкото си искаме. Не мечове, ябълки, ти разбираш ли? Инфинити. Имаме един саплинг. Слагай. Ти имаш ли в тебе? Не. Аз ще ви... Яко ме е, че стана ден и сега няма да се спамват. Падна още един. Престани. Още един. Само още един и пак гигантско дърво. Да, обаче за гигантско трябва да се сложат и 4-те по едно време, а не 1, 2, 3. Така направо. Ама сега, нали, служи си ги тръчето, че... Вземи го това и чакай. 4 ли са? Вече ще ни растат едини тикви и всеки такива простоти. Стига, пристани сега с тия глупости. Ти като са не радеш, ще сядаш ли хора? Тате, ще сяда едва ли. Това мисля приключвам клипа. 3 минути клип, колко да покажем какво сме направили. Готово, джамп 3. Строй го. Е така. Бай!